Не цялата тухла, но вероятно до някъде. После като я почукна, тя се счупи точно там. Това е, и ако има нещо така излишно, мога да го отделам, но това е един начин. Другия начин, ако нямам такъв трион, мога с обикновена брадичка да направя същата операция с брадичката, най-напред от едната страна. Ще го чупя, без да се кацелата тухла.